И здравейте, потребители на YouTube, аз съм ProGaming.bg и сега ще играем на Skill Twins. Ето, сега почваме. За мен е много макефи, не знам за вас. Няма да играем на нея. Така, ще играем на MTG. Здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм ProGaming.bg и днес ще играем на Майнкрафт. Ето, сега ще ви покажа как може да спечелите писти. Ето тук се избирате кое да бъде. Избирате едно от тези. И аз съм се избрал примерно ето това. И това е писта и трябва да я спечелите. ProGaming, ще идваш ли? По-късно. Окей. Сега ще ви покажа. Тази писта я спечелих. И тази. И сега ще играем на ProGaming. на тази писта. ProGaming. Мисля, човек, когато решиш да идваш, да знаеш, че няма съм много далеч. Съм някъде около спална. Добре, аз ще кажа кога ще дойда. Ако се питате с кого говоря, с WarriorBG, WaterGaming.bg и Та хора, аз съм същия начин, аз говоря с ProGaming.bg. Какво стана? тази игра, да ви кажа, е много яка. Не ви заема много място. Двама човека ме гледат. Браво. 38. Виж. 38 човека ме гледат. Браво. Вече 22. Мина 5 часа. Мога и така да направя, за да се обърне. Май 80 И ето. Мачкам камион. Сега на дома ще играем на всичките игри, които ги имам. Без Minecraft Story Mode. Но ясно, че не снимаш на Minecraft Story Mode. Аз ако снимам на нея, трябва да снимам с часове. Не човек. Ще да снимаш с часове. Можеш просто да снимаш. Тези, които не знаят, Minecraft Story Mode вече е безплатно в Google Play. Сега ще го убием. Що ме гледаш? Казвам, здрасти. Само, че ми казваш, аз казвам. Така, това беше от играта. Dream League. Про, ще ми пратиш ли Story Mode да снимам на нея? Утре. Аре, добре, сега като си издърдиш игрите и после, когато си готов, ми кажи, ще ми я пратиш тогава. Става ли? Добре. Хора, по-късно ще снимаме на Story Mode. Ще положим Story Mode. А сега ще е на Minecraft. Сега започваме на Dream League. Сега ще има Story Mode и хора. Ще изиграем едно по време. Само да ви покажа. Майно ще ми се благодарение на това приложение Майнкрафтът не лага, когато снимам. Малко може да полага, но пак се играе. Сега мътних топката. Човек, майно ще ми се беги. Кажи ми колко човека ме гледат сега. Аз видях, че пишат 37 човека, обаче
Значи беше на миналия стъп. Супер тъч. Чакай, за какво се мести, ще подам да тебе. Той е алба, аз му съм подал, той се мести. Дримлива. Сега ще го опитам с меч да го спана. Давай Иниеста. Какво беше това, бе? Малко съм изтинала. Аз съм по същия начин. И ще спана вече, бе. Двама човека. Прях свободен. Едно. Аре, ставай, бе. Браво. Аре. А ще трябва ли още тебе, бе? Аре, махай се, бе. Мяут имаме. Какво да има? Ти да стеген, давай. Майно ще ми се казаш ти за такова всякой. Ако искаш, ми напиши дали колко човека ме гледаш, защото тя 3-6 човека май бяха. Не е стрим. И аз така мисля. Аз така си мисля, то не знам. Точно сега трябваше да ми залаги, нали? Но те ги имат едно. Давай. Браво, е. Аре, Меси. И това е гол. Дами и господа, промених сражението, ще останем до края на матча. Все пак сме си платили билета. Давай, Роберто, давай. Настигаш топката. И не я достига. Първото свърши, ето го и второто. 11 човека му взех, благодаря, че каза. Да, тук е. Давай, Туран. Туран ли си къв си там? Айде, корнер. Не! Няма да излезне. Отива при него. Айде, Бускетс. Помогни ми, бе. Ще може ли да минем на другата версия, защото мисля, че ми лаги. Или пък няма да снимаме на тази игра. Сега ще видим на това ще снимаме. И ние ще снимаме на Dream League. Сега подаваме на Туран. Да видим какво ще направи Туран. И това е Ъглов от вратаря. Туран бие, подава на Иниеста. И това е пропуск за Иниеста. Аре, бе, Рафин. Суарес. Рафина. Суарес. Рафина. Ракитич. Дани Алвес. Ракитич. Дани Алвес. Вече не стана. Абе. Давай, Суарес, взимай я, бе. Браво, бе. Хайде, изчезни, бе. Започваме да вкараме втория гол. Давай, Туран, моля ти се. Разчитам на тебе. Ето, знаеш, че мога да те разчитам. Продължаваме матча. Още минута и 10. Тук пак не забива. Оле, няма идея на тази игра. Ще стигнем 100 имот. Ще ви покажа как може да направите по-лесно хаковете. Да, от екипача, нали? Така, давай. Давай на спринт. Минаваш ги. Това е пропуск за Туран. И тъм ще да кара гол. И то свърши по времето. Сега ще ви покажа
че мога да ги подсилвам. Ай, да ви кажа, това Dream League е апдейтната, има и златни хора. Да, знае това. Ето ги. Някои хора играят рич. Тук може да ги подсилвам и да стават пак злато. Ето го и си е обновен. А тактиката ще му подобря. Така... Хора, докато ми се тегли играта, техниката. ще се пише с вас. Супер, вече 94. Сега защитата ще посилим. Мога да тренирам ето тук. Мога да сменя името от ето тук. Мога да си сменя обувки от тук и номера. Мога и това. Мога и локото да се сменя. Мога и екипа. На телефона? И така. Аз имам 20. Ето ми го състава. Само дето са измалели малко. Имам 20. И сега ще ви покажа в профила ми какви повторения имам. Чакай, че го обърках. Трябва да тук. Ето ми го и повторението. Сега ще ви го пусна да го гледате. Колко? Хора, наистина ме. Ето го и Роберто. Не може да редни топката. Това е смешно, че той не може да редни топката. И ето как дига топката. И ето как ще кара гола. Ники! А, Про гейминг! И ето го и гола. Кажи. Виж! Така, това беше първото. Сега ще ви покажа второто. Чакайте, забавен канал. Ето го и Меси. Какво ще направи? А, да, подава. Това е малко тъпичък гол. И мисля, това ще бъде последния клип, да. Ето, аз пак клип. Да, то пак като клип. Ето от корнер. Ужас! Какво ще направи Кейн или там какъвто е. Града удря. И Бускет май го вкараше гола, доколкото знам. Не. Юмичи. Да. Юмичи. Какъв футбол с лице? Това е хендбала. Ми даде. Това е. Така. Това беше за Dream League. Както виждате, аз съм с хак. По-малко е. Така. Той играе на Higher и Lower. Така, аз съм, както виждате, с хак. Така, сега ще ви покажа. Изтеглите си лук и пачър. Така. King Root. И ако сте с Lenovo, трябва ви едно специално приложение. Не. Така. Ако не се лъжа, май това бяха игри. А не, и скоро Hero. Сега да колко минути стана. Ихе! Колко е голям. Не, ужас. Клипа, знаеш колко ми е голям? 14 минути и 30 секунди. Мой е по-голям. Както видиш, аз съм на 150 левел. На коя игра? На скоро Hero. Да, много ясно. Не. Дуспичка, супер. Ей, как е изварчи, бе? За да вкарате гол, трябва да
Да биете във ъгъла. Такова. Другата игра е тази. Не. Това вече не е. И колко е яко. Малко съм слабича на тази игра. Карайте. Така, това е. Киетуин, така Слинг Конг. И на гол хокей ще играем и това ще бъде от игрите. Хайде по-бързичко ли? Феновите чакат. Само да колко е голям. 16 минути, няма нищо. Да, господа, от сега ще кажа, клипа ще бъде 20 минути. Аз съм го направил на китайски език, но какво става, защо не щеш? Странно. Господа, май няма да можем да играем на Слинг Конг. Съжалявам. Ето сега ще играем на гол хокей. Един плеер. И... О! Супер! Значи... Сега ще кажа, малко съм слабичък. Виж! Modern 16 играта. Има така игра. Да. Аз и сега ще Не. Добре. Разбрах, че съм слаб. Обърках копчената. Ситинг. Но това е малко съм по-добър. Да не са такова. Да не се филмира много, защото... О, yes! Ха-ха, нека ти. Така. Само да изключим. Така. Дарем ни мач на бърза късно сега. Чакай малко. Така. Не, така, давайте. Не! О, есть 4 на 4. Есть бег. Не, той няма да ме бие. Не. О, нарано сме се още. Така. Бихме го.
Така, това ще бъде... Ще чакаме. Това ще бъде клипа. Дано ви е харесал. Ако е харесал, дайте палец нагоре. Абонирайте се и чао!